Описание на технически анализ е и първата лекция, с която започваме. В света на инвестициите имаме много напрой възможности къде да сложим парите си с цел бъдещи печалби. Независимо дали това са краткосрочни, средносрочни или дългосрочни възможности, за да разберем обаче къде е най-доброто място за инвестиране, е необходимо да знаем как да анализираме съответната инвестиция. Имаме два главни начина, що се отнася до инвестирането в фондовия пазар. Двата главни начина се състоят в два основни типа анализи – технически и фундаментален. В зависимост от нашия времеви хоризонт прилагаме повече от единият за сметка на другия. Колкото по-краткосрочен е периода, толкова повече използваме технически анализ и колкото по-дългосрочен е, толкова повече използваме фундаменталният анализ. Това обучение ще се научите как да правите инвестиции в краткосрочен план, по-специално спекулиране, или казано по друг начин, ще се научите да трейдвате. За целта разбрахте, че ще ви трябват знания как да правите технически анализ на даден финансов инструмент. Дали ще е акция, валутна двойка или пък нещо друго като суровини, например. В тази лекция ще ви обясня какво значи технически анализ. Съответно, нека и да започваме. Техническият анализ следи представянето на цената на даден актив, докато фундаменталният анализ следи реалната негова стойност, както казва и Бен Греъм, учителят на Уорън Бъфет. Тази нагледно минимална разлика всъщност е доста огромна, след като видите как се прави един технически анализ, прямо как се прави един фундаментален анализ. Техническият анализ разглежда модели или patterns на английски казано при цената на един актив и предполага какво ще стане в бъдеще при възникване на същите тенденции. Макар и да звучи сложно, в обучението ще ви разкажа по максимално лесен и разбираем начин как да четете тези тенденции при даден актив и какво би могло да означава това за цената му. Техническият анализ гледа върху цената на даден актив. За целта можем да отворим сайта TradingView, за да погледнем представянето на един актив в по-големи детайли. Ето как изглежда цената на един актив в TradingView. На графиката са представени ценовите движения на акциите на компанията Tesla през годините. Важно е, когато сме трейдъри или искаме да се превърнем в такива, да гледаме представянето на даден актив от TradingView, защото там ясно са показани свещите candlesticks. Свещите са тези ту малки, ту големи правоъгълничета, които представляват графиката на цената на Тесла. По този начин ние гледаме в детайли всяка една ценова промяна на компанията, защото ако отворим обикновена графика на Тесла, няма да разберем много, камо ли да проследим тези модели, патърн сказано отново, които споменах по-рано. Виждате, че цената на акцията на Тесла е в застой от 2021 година до сега. И ако бяхме дългосрочен инвеститор, щяхме да останем за жалост с пръст в нашата уста заради липсата на движения от тогава до сега. Ако бяхме обаче трейдъри, можеше да се възползваме от тези ценови движения по време на времевият период, който е изписан и на екрана. До тук разбрахме, че техническият анализ изследва минали тенденции, patterns и чрез тях може да разберем какво ще се случи в бъдещето. Не винаги това е така, самата структура на ценовата графика може да бъде нарушена и това се нарича breakout. Също така разбрахме, че трейдинга и използването на технически анализ предпоставя това да влизаме и излизаме от трейд или позиция на български доста по-често, отколкото ако бяхме дългосрочен инвеститор. За нас като трейдъри е важно да знаем какви са моделите на пазара, кога да ги проследяваме и кога да се откажем от тях. В последващите лекции ще разберете и всички необходими елементи зад техническият анализ. Знайте, че дори и да направим много добър технически анализ, това не е гаранция за нашия успех. Има много неизвестни, за които даже не се и замисляме, както е с всичко в живота. За нас е от значение да си свършим работата, а именно да направим добър и стойностен технически анализ, който ще ни донесе положителна възвръщаемост. Приключихме с обяснението на това какво е технически анализ, а сега е време да разгледаме и всичките му елементи и какво означават